Става. Сам обаче блокира нещо, късука върти по това нова и го кара на таска. И е дало с двете годава за нещо там е да ги отворен главата за GPS и нещо там е направо. Това се намеря GPS и главата. Писано се. Това се намеря. Това се намеря. Даже да не искаш да болше. Лошо вози, арчи много се много... Не, да, взимате така си. Обаче е лопа на Африка. 11 години без него да се намери. Само му начин човек ще махнат и му влазил в... накладки, ще се втора от колеса. И накрая брачни взет ми у София си бяхме Citroen и аз така пех, още с сафата, 150, 160, на 212. Значи никой го знае, нещо беше нещо година. 20 така ли? Кой ми викаш преди? Един месец бачо, ей, към сега ще остана, айде викам, газ до кулата, нали, уж за примерно опуши, да ме регенерации. Слушай ги? Ги слагам. Аз съм Докато няма нещо контрол. Германия, когато нямаше такова човек, може да нямаш.
Германия, аз съм си занимавал с човека, деца там, вика, тук ги проверяват, вика софтуерно, вика, отделно не има датчик, вика проверяват, вика, аз вика, вика много лошо. Ама Че горе ночи но ние транзитниците дека имаме там през страната, ако високо намерим така цялостно проблема. И нямаш GPS, нямаш нищо. Той е спотен, няма това, те човек взима. Виж там какво човек. Ние тук са още човек, значи ще минаваме на километър. Знаеш ли, в Германия, че е такова На всеки 2 години. за зоните. Там повече се карани с сезонни, не е както няма тук един за ръката, един за знака. Не знам, Да, не сме не нашите са си Това не се прави, вика, в Германия си има зимата, не е като тук вика такава. Там си баш зима. Не е пречи да карат с сезонни. По-ефтино, не? По-ефтино. Да не по-ефтино. За по-ефтини, не са по-ефтини, ама по-добро. Не занимаваш с него. Може думите да са им по-качествени. Може. Може и това да.